Един ден Бог Отец погледна от небето към земята и видя колко много светът се разрутил и каза: кой ще отиде да спаси людите ми от греховете им? И цялото небе мълчеше и нито ангели, нито херувими и серафими не смееха да повдигнат очите си и да видят, да не би да изпратиха. Отново Отец извика: има ли някой, който да отиде? Има ли някой, който да отиде? И ето, чу се един глас на тишината: тате, тате, изпрати мене и аз ще стана пасхалното агне, което ще спаси света от греха. Ето, пророческото слово се сбъдна. Ето девица зачна и роди син, който го нарече Исус, който означава Спасител. Той израсна и се укрепи в духа и започна делото, за което бе пратен. Ето, вижте историята. А в първия ден на празника на безопасните храмове учениците дойдоха при Исус и казаха: Учителю, къде да приготвим пасхата? Той каза: идете в града преди, когато си ги му кажете. Учителят каза: времето ми е близо, ще празнувам от теб пасхата с учениците си. И учениците сториха, както им заръча Исус. И когато ядяха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи. И като го даваше на учениците, рече: вземете, яжте, това е моето тяло. Взе чаша и като благодари, даде им и рече: пийте всички от нея, защото това е моята кръв, която се пролива за мнозина на прощаване на греховете. Но от сега ви казвам, от днес нататък вече няма да пия от този плод на лозата до онзи ден, когато ще го пия с вас в царството на Отец. И като изпяха химна, излязоха на Елеонския хълм. Ето Юда, един от 12-те,
дойде с него голямо множество с ножове и сопли. Изпратени от главните свещеници и народните старешни. А онзи, който го предаваше, беше им дал знак, казвай. Хванете го! И веднага се приближи до Исус и рече. И го целуна. Юдас. А Исус му каза. Юдас, целувка ли предаваш човешкия син? Тогава пристъпиха, сложиха ръцете на Исус и го хванаха. В същия час Исус каза на народа. Като срещу разбойник ли сте излезли с тези мечове и сопли? А тези, които бяха хванали Исус, заведоха го по първосвещеника.
на Него. Плачеха и жалеха за Него. И учени, които плачеха и жалеха за Него. Исусе! Исусе! Оставете го! Оставете го! И като бяха в недоумение за това, ето, застанаха пред
тях двама ангели с ослепително облекло и обсети от страх, те наведоха лицата си до земята и ангелите им рекоха. Защото сте живеят между мъртвите. Няма го тук, но възкръсна. Спомнете си какво ви говореше още когато беше в Галилея. Като казваше, човешкия свят трябва да бъде предаден в ръцете на грешни човеци и да бъде раснат и на третия ден да възкръсне. Изпомниха си думите му и като се върнаха от гроба, известиха всичко това на 11-те и на всички други. Йоанне, Петре, Исус възкресе! Благоване е възможно! Хайде да отидем при Габини! Наистина, няма го! И научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца, Сина и Святия Дух, като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. Ето, аз съм с вас до свършека на века. Амин. Oh.